Ето, че най-накрая дойде времето да направя отново Fortnite Save the World видео. Както си делил заглавието, в това видео ще отворя над 80 Holiday лами. В тези лами има всички зимни герои и зимни схеми, които са доста интересни и се надявам да ми се панат абсолютно всичките. Също така, няма да спирам с поредицата на Save the World. Очаква ни едно много сериозно видео, където ще говоря за Save the World, какво се случва, State of Development и така нататък. Така че, може да оставите по един лайк, subscribe с камбанка и който иска може да използва мой Supporter Creator Tag, Borg-BYTHEWAY. По този начин ми подкрепяте изключително много. А сега, нека преминаваме към отварянето на ламите. Ето ни при Lama Shop-а, тук с мен в разговора е Жокера. Здрасти. И той ще участва в отварянето на тези 83 лами, доколкото мога ги сметна. Надявам се, наистина са паднат всички неща, които ми трябват за колекшен бука и като повторки. Готов ли си да отворим тази Holiday лама всичката? Нека да позная. Това ще е много отекчаващо, нали? Няма да отекчаващо, нали? Знаеш новата схема на отваряне. О, да. Поне ще добавиха, защото не знам какво ще да става. А, не бе. Окей, ами, нека отвори първите 10 Holiday лами. Давай да ви сега. Окей. Все тая, трябва да чистим. Добре, ще взема това, може би. Визер Бастер или... Да. Окей. Нали го имам легендарен, имам го легендарен, значи ги марквам. Окей. Не е зле. Следващите 10. Айде. От тук видях, че имаше между другото айтъми за колекшена. Да, и аз видях, че имаше за колекшена. Отново един и същи избор. What? Вау, това между другото за първи път съм го виждал. Да. Окей. Окей. Това не е зле. Той ще го ресайкълнем. И тоя. А, тъс не знам дали имам, ще оставя. И за тая също. Така че, let's go. По принцип ги чакай да се падат делам легендарни директно. Да, и аз чакам, сега ще видим дали ще се паднат. Следващите, 10 лами. Общо 30. Ай сега. Имам го по един път, тъй че се тая. Да. По един опа, път. Legendary. Опа, легендари. Аз ще взема тоя. Може пък следващите лами да се паднат. Окей, по-късно ще ресайкълвам направо, няма да губим време. Антей. Следващите 10. Бац, много бързо е. О, да. Чай си махна един Defender, е така. За теста. Да. Следващите 10, вижте колко бързо се отварят тези лами. Ево, епик, че направиха тази функция. Да, между другото, това е много голямо. Ево, наистина епик, че го направиха това. Де я знам. Та се имам легендарна, доколкото знам. Уш. Ми. Хм, този имаш ли го? Той и за тоя не знам, ако трябва да бъде честен. О, ця, онче бонче. Почваме ли? Онче, бонче, избирам тоя. Добре. Окей, Rifleman. Всеки знае, че Shotgun Defender Shotgun е траш. Аз ще ги чекна, да. За да няма някой с Lifespan, но като гледам... Оп, Lifespan! Скиваш ли? Да, има Lifespan. Какво праше Lifespan-а? Мисля, че имаше повече живот Weapon-а. Трябва да го разуча. Повече дюрабилити? Найс. Ако е така. Айде, следващи лами, изгубих им общата бройка. Мале, ти усещаш ли, че ако нямаше това отваряне, което Epic добавиха... Охо, щяхме се мъчим и да се мъчим. Щяхме да сме на същия на 20-та лама някъде. Айде, 20 минути щяхме ги отваряме. Кът преди дет отварях по 60 лами 20 минути, човек. Оле, майка. Тоз го имам 5 пъти, братле. Окей. Okay. Вземи тая фрагмент, ле. Да, да. Тя ще ми трябва за лодаута. О, да. Тя между другото е много ОП. Но тъпто е, че трябва да направиш 39 Illumination, ако не се.
Както и да е. Боже. Айде, последните 10 ломи, гайс. Штоинг. И? О. Оле, каквото и да избереш, тражак. Все е траж, брат. Окей, да, вижте, сме се падна. Yes, окей. Окей, файн. Я тоз дефендър. Снайпер райфл дамидж. Е. Траж. Не са толкова добри. И последните 3 лами. Оу. Айде. Барбани. Не е зле. И... да. Не е зле. Гордо. Първо, отивам да чекна ресурса. Има 1200 тренинг минало, вече имам 9000. И имайки преди, че не съм ресайкал на легендарните епик героите. Така, отивам в схемите и да видим... Майко! Какво ще ги правиш тия безработица толкова много, бе? Не мога. Ами, в колекшън ще отидат малко. Така, я героите да ги чекнем. О, не. Няма да коментирам, човек. Няма да коментирам. Гледай колко много епици. После ще ги чистя, извън видеото ще ги чистя. Майко, ще гледам някои повторки, имам ли ги, нямам ли ги. И после ще ги разчистим всичките. Дефендерите, един махме лайфспан. Ето той е лайфспан и ето той е. Най. Така че тея за теста си ги оставам. Сега, отиваме в любимото място, а именно Collection Book-а. Event Peoples. Така, Holiday, един герой моя туря, защото имам всичките. Слагаме го той, Collection Book, Level Up, окей. О, това да видим какво дава. Нищо хубаво. Да. Сега, нали, знаете, аз ги апгрейдвам по два пъти. Така. И Штойнковица, май всичко е бомба. А, то трябва да го апгрейдим, защото го нямах. Не знам как така го нямах. Опа. Може. Опа. Е, нещо хубаво. Так. Оу, е. О, you got the good. О, yes. 500. По принцип сините ги максвах, чакай да го макса. Да, между другото то нищо не ти косва. Така, единственото, което ми остана е това, но... имам го, но за сега не, за сега не. Окей, окей, отиваме при оръжията. Там по-малко имах. Да, ето го, един DC Blaster. Само да видя шестия ми пърк. Кой е повтарящ или всички са еднакви. Окей, всички са еднакви. Слагаме първия, който падне. След което ще ги апгрейдим. Помпичките имам само две. И аз шести пърк също е. Окей. Опа, още един левел. Гледайте колко хубаво се качва. О, тренинг минал, разбира се. Ще има да максвам герои. И какво още ми остана? Да запълним колекшън бука. Да сложим тикче, ако не ми бъгне случайно. Я чакай. Тук има ли шести пърк? Те всичките са различни, човек. А, не, не са. Е, той е. Бац! Тикче има ли? Няма тикче, братле! This game is broken! Абе, човек. Добре, имаш апдейт и пак не са ги фикснали. Давай, човек. Виж, защо? И знаеш какво показва? Виж, виждаш ли, тук е по-тъмно сиво. Показва им, че сякаш ги нямам тези уепани. Скиваш ли? Виждаш ли? Виждаш ли, тук е по-светло сиво, това е по-тъмно. И играта е бъгната, братле, и показва... Скиваш ли? Сигурно, ако ген слотна, ако ген слотна и ги слотна, ще се оправи. Ама няма дам 20 V-Bucks, брат, за едно тикче. Извън видеото, гайс, ще ги апгрейдим, ще качим още един 2 левела в колекшън бука. Да. А сега, най-хубавото нещо, което ще направя е... промоутваме го. Let's go. Опа. Штоинг. А ти чакваш и тези в лодаута, ето? Точно така. Искам си макс на мечка лодаута. Вече тези 4 героя са ми 144 power level. Ето. Nice. Ето ги зверовете. Така, гайс. Надявам се да ви е харесал лама опенинга, бързичък. Също така, отново се повтарям, ще има много сериозно видео, което ще говоря за Save the World. Относно State of Development, относно това защо новите хора не могат да фармят V-Bucks. Така че лайк и subscribe с камбанка, за да получавате известията. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите. И да, до скоро! Bye!